С 0,7% се е покачил индексът на храните на ФАО през април тази година. Той се изчислява от Организацията по прехрана и земеделие към ООН възоснова на цените на няколко международно търгувани аграрни суровини. През април индексът е достигнал 151 пункта, като покачването се дължи основно на по-високите цени за растителни масла и зърнени култури. Те са компенсирали поевтиняването при захарта и млякото. Въпреки това, дори след 3 поредни месеца на повишаване, индексът остава с близо 10% под нивото на миналата година по това време. При растителните масла има ръст от над 4% в сравнение с месец март, показва в статистиката на ФАО. Покачване с 1,5 на 100 е регистрирано при зърнените култури. За сметка на това млечните продукти са плавтинели с 2% вследствие на свърхпроизводството на масло и сирена.